Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Това е Healthy Morning. Здравейте от мен! Нашият първи гост днес е Катя Казакова, която ще включим по Skype пряко от Лондон. С нея ще говорим за един нов иновативен продукт, който помага за нашето здраве. Здравейте, Катя! Здравейте на целия екип! Здравейте! Как сте? Съвсем добре, в перфектно здраве. Как е положението в Лондон в тази пандемична ситуация последната година? Какви са рестриктивните мерки към момента? За момента обстановката е абсолютно спокойна. Хората спазват всички указания, които правителството дава. Децата повечето са вкъщи, децата на ключовите работници, на медицинския персонал, на хора, които са заети, са в училище. Останалите са си вкъщи, работят онлайн, обучават се. Като пътуванията мисля, че имат някакви ограничения. В момента чакаме от 15 февруари влизането на нови мерки за държави, 40 държави, които са в списъка. Единствена европейска държава е включена в този списък с ограничения, при което гражданите ще бъдат влизащи в страната, ще отсядат в определени места, където ще претърпяват своята карантина и след това вече ще могат да се движат свободно в страната. За всички останали, за сега рестрикциите са такива, каквито до сега. Влизане с 10 дни карантина, придвижване до мястото, където са отразили, че ще бъдат в тези 10 дни, и всъщност това е. Хората могат да се разхождат в паркове, да спортуват. Част от магазините са затворени, магазини за от не първа необходимост, фризьорски салони и така. Живота тече, всеки си следва своите неща и всичко се случва по правилния начин. Днес ще говорим за пластирите, за лепенките X39, които са един иновативен продукт, споменахме и в началото. Във втората част на предаването също така ще видим две дами, които ще използват и вече използват тези лепенки. Да започнем с това какво точно представляват, медицински продукт ли са тези лепенки? Значи лепенките се наричат X39. Те са изобретение за активиране на нова технология, която активира нашите собствени клетки. В никакъв случай не мога да потвърдя, и компанията не се ангажира с това да потвърди, че това е медицински продукт. Всеки един, който желае, може да се закупи продукта, може да пробва, може да постигне резултатите, които желае и които е чул, че хората постигат. Благодарение на хора като мен, които са и сега съм тук, за да разкажа какво уникално е действието на тези продукти. Това е... Ето този пакет, в него също се намира книжка с малко пакетче, в което ние можем да открием лепенките. Лепенките са съвсем манички пластири, които поставяме на нашето тяло. Поставят се на определени места, също и навсякъде по тялото. Предназначени са за хора над 18 години. Така че всеки един, който пожелае, може да използва лепенката. Аз лично използвам от началото на октомври, при което имам перфектно здраве. Казвам, че се чувствам на... Не мога да го обясня. Просто това няма как да се разкаже какво е усещането, когато използва човек тези лепенки. Те са за активиране на нашите стволови клетки, както казах. Помагат при случаи, в които имаме дерматологични проблеми, помагат ни за костно-ставна структура, помагат в случая за активиране на мозъчната дейност, активиране на определени биохимични процеси в нашето тяло, които по никакъв друг начин не могат да бъдат активирани. Пластирите са патентовани
Няма друг продукт на света, който може да направи това, което тези лепенки вършат. Казвам, че наистина е без абсолютно съревнование. Няма такава технология, която да е патентована и да работи. Доказана е с много научни изследвания далеч преди да бъде патентована. Значи над 80 научни изследвания има, които са направени преди да бъде патентован продукта. Резултати има много. Името X39 означава ли нещо? Откъде идва? Съвсем сериозно, аз не мога да кажа нищо по този въпрос. Нямам идея. Много от предходните продукти са с различни имена. Те активират определени глутатион, кармозин, енергийни лепенки, но това са така, решения на екипа. През какви тестове и, може би, проби е преминал този продукт? Много научни изследвания, които всеки един гражданин може да открие на уебсайта. Всички изследвания са публикувани там и зависи от научната подготовка на човека, той може да разбере какво и къде е точно направено и какви изследвания са правени в годините. Има ли някакъв курс, определен като време на лечение, който е задължителен, за да има ефект, или ами те дават ние ефекта си моментално, да го кажем? Моменталното действие на пластира, който поставяме върху нашето тяло, започва наистина в момента, в който ние го сложим действието, но какъв ще бъде резултата си, зависи индивидуално от човека, защото никой не знае всъщност какви са пораженията в нашия организъм и къде най-много имаме нужда от стволови клетки, които да регенерират определен орган или някаква система, която е засегната в случая. Така че наистина може да искаме да си поправим бръчката, но в крайна сметка, ако имаме проблем с черния дроб, разбира се, че нашето тяло си е абсолютен механизъм, който знае какво точно прави, как го прави и първо ще подаде стволови клетки на черния дроб, докато достигнат и до нашата кожа, но ще достигнат определено. Има ли противопоказания известни и случаи, когато не е добре да се използват вашите продукти? Определено, което знам, е, че не се препоръчват за хора, които имат трансплантирани органи по време на химиотерапия. И както казах, над 18 за бремени също нещата са малко под въпрос. Просто указанието е да не се използват или да се консултират с лекар. При хора с алергични реакции как действат? С алергии. Имате предвид какви алергии? Кожни. Кожни алергии. Значи тук резултатите са уникални. Аз имам такъв случай вкъщи. Моята майка е с алергия след употреба на таблетки. И при нея се получи така, че в момента почти спира терапия, която е ползвала. В смисъл, тя от година и половина от две таблетки само получи тази алергия. С огромни кожни червени обриви. Казаха, че е тип уртикария. И така, нищо друго не помагаше, освен това. Да поговорим малко за начина на използване на лепенките. Споменахте преди малко, че могат да се поставят на определени места, могат и навсякъде по тялото. Как точно трябва да ги поставяме? Кои са тези точки, на които те биха действали по-силно? Както показахте преди малко и на екрана, те са основно две генерални точки, където могат да се сложат. На врата на C7, това е тук като се наведе, можем да пипнем това най-високото коколче, така да наречем местенце, където можем да докоснем с ръка. Там се поставя и на корема два пръста под пъпа се поставя следващото местенце. Също. Точки? Какви са точно? Защо точно там се поставят лепенки? Тези точки са направени на принципа на иглотерапията. Определени точки от нашето тяло, които се активира определени процеси. Тъй като всъщност самата лепенка, какво представлява, пропуснах да кажа в началото, е първо изработена от абсолютно органични материали, вода, захари, аминокиселини, в размери нанокристали,
които нанокристали се активират от инфрачервената светлина, която нашето тяло излъчва. При активацията в нашето тяло се започва процес на производство на един меден пептид, така наречения GHKCU, който е основният пептид за активиране на стволовите ни клетки. И когато този процес започне след поставянето на лепенката по нашето тяло, имаме вече активиране на стволовите клетки. Където и да ги поставим обаче по нашето тяло, те работят. Имам предвид, ако имаме някаква рана, някакъв белег или каквото и да е, поставим там на определеното место, се получава много, много засилен ефект на действие на лепенката. Като казвам засилен, т.е. концентриране на стволовите клетки в посока местото, където сме поставили лепенката, и затова имаме и много бърз възстановителен период на това место. Виждаме видеа с животни, с коне. Какво означава това? Могат ли да се използват и при животни? Действат ли по същия начин? Разбира се, има специална лепенка за коне, която е абсолютно същата като тази X39. Тя, разбира се, също е едно уникално творение и всеки един може да види какво е действието на лепенката върху животното. Болката автоматично спира, тъй като се активира процеса на възстановяване и ограничаване на възпалението. Животни също, домашни любимци могат да използват. Много от хората, които ползват вкъщи, също има и много резултати, които са постигнати при животни. Само след няколко дни употреба има спасяване на кръченце от ампутация, на котенце, много заболявания. Всички тези неща могат да бъдат открити на страницата и нищо не може да промени тези резултати. Можем да ги използваме за себе си и за домашните ни любимци. Да, определено. Това е много бърз възстановителен период след употреба на тези лепенки. И периода, казваме, зависи според човека и потребностите, които има организма му. Възможно ли е хора без здравословни проблеми да използват вашите продукти чисто профилактично за определен период от време? Разбира се, значи аз... Да. Аз съм абсолютно убедена, че всеки един човек има нужда от лепенките, като казвам, има нужда. Имам предвид, че има физически натоварвания, има стрес, има състояние, в които не се чувства комфортно, има мускулни болки, има кожни проблеми, така че аз не мисля, че употребата дори профилактично, значи поставяйки тази лепенка поради някаква причина, аз съм абсолютно на 100% убедена, че ще постигне резултати, които никога не е очаквал. Колко често и колко дълго могат да бъдат използвани лепенките? Вероятно, в зависимост от проблема, но все пак има ли някакви ограничителни рамки, например, колко най-дълго да бъдат използвани? Ами вижте, значи при нас има споделен опит за вече година хора и повече от година, които ползват, и няма никакви странични ефекти. Напротив, човек се чувства много по-жизнен, много по-здрав, много по-възстановен. Усещането, което едни възрастни хора, вече казвам възрастни над 40 натам, постигат невероятни резултати. А колко често да ги поставяме, например на ден? Значи това е много важно. Използва се само 12 часа. Активността на лепенката практически е 24 часова, но ние трябва да я поставим само в рамките на 12 часа. В зависимост от това дали ще е от сутрин до вечер, от вечерта до сутринта, няма никакво значение. Тя работи. Един вид може да навреди прекаленото стоене? Не, определено не. Аз се ползвам вече 4 месеца. А защо само казвам, 12 часа не разбрахме? 12 часа се използва, тъй като като всичко в нашето тяло, ние трябва да контролираме процесите. Казахме, че тук се активира един биохимичен процес за производство на медени пептид.
и какво може да се случи. Значи единственото нещо, което може да се случи в един момент, ако тялото работи прекалено дълго, да се окажем в невъзможност да реагираме повече на този вид процес, т.е. да реагираме на лепенката. Така както, примерно, когато изложим нашето тяло на слънчева светлина, ние изгаряме, просто нашето тяло ще спре в определен момент да реагира. Затова ограничението е минимум 12 часа просто, не повече, за да може да имаме активност, която можем да активираме по всяко време. Максимално добър резултат. Да. И един въпрос преди да направим кратко прекъсване. При спортистите популярни ли са вашите продукти? Там ли очаквате да има така голяма употреба? Ами всички спортисти, които в момента ползват и са ползвали преди други от продуктите на компанията, резултатите са уникални. Няма усещане за болка, няма такива травми, които са за дълъг период и те не могат да се справят с резултатите. Наистина, възстановителният период и енергията и силата, която лепенките дават, са просто несравними. Няма такива продукти. Определено. Още нещо важно, госпожо Казакова. В този период на пандемична обстановка могат ли лепенките да ни предпазят и от заразяване с вируса? Вие самата преживяхте ли COVID, след като казахте, че ги използвате вече от няколко месеца? Първо, много съм щастлива, че успях да намеря това нещо, защото в този пандемичен момент лекарите са малко по-далече от нас. Нямаме възможност да се срещаме лице в лице. Аз се чувствам абсолютно на 100% защитена, защото моите стволови клетки знам, че са абсолютно активни. И когато стволовите клетки са активни, те защитават моето тяло. Аз знам това. На 100% убедена, не се страхувам, не се пазя. Ако случайно, не дай Боже, се разболея, знам, че ще бъде всичко останало. Благодарим ви за сега. Ще се включим след кратка пауза. Останете с нас. Продължава разговорът ни с Катя Казакова, която е на скайп линията от Лондон. С нея продължаваме разговор от първата част на предаването, а в студиото към нас се присъединиха и Рамонева Казакова и Петя Петкова. Здравейте, дами! Здравейте! Благодаря, че сте при нас. Вие всъщност ще ни разкажете за вашия опит или това, на което се надявате от тези лепенки. Може да започне една от вас, тъй като вие сте използвали вече лепенките, нали така, вече почти месец. Да. В рамките на месец използвам лепенките. Доколкото съм запозната, това е една нова технология, не лекарство. Аз имам кожен проблем, хронична уртикария, това е моята диагноза, която не се повлиява от абсолютно никакъв вид медикаменти. Какво ли не съм пробвала? Това е последното, към което се насочих и съм много доволна. Имам страхотни резултати за времето, през което ги ползвам. Колко време продължава вече терапията? Ами 20 на дена някъде. И забелязвате ефект? Да, забелязвам. Имах петна на определени места от тялото, които са лющещи, така дискомфорт създават. Аз работя с хора в много динамична среда. Не бива така да изглеждам. И лепенките X39 определено ми повлияха много добре. Надявам се за в бъдеще още по-добре да. Как разбрахте за тях? Откъде? Ами от Катя. Тя ми разказа за тях. Не съм в детайли съвсем запозната. В момента лека по лека ми представя информация. Има ли друго лечение, на което се подлагахте преди да се обърнете към лепенките? Да, с кортикостероидни инжекции, курс терапия. Обикаляла съм няколко професора из цяла България, които са ми правили схеми на прием на медикаменти. Кортикостероидни също така, инхалации, всякакви. За какъв период трябва да се използват пластирите при теб? Ами,
Доколкото Катя ми е посъветвала, в рамките на 3 месеца аз ще ги ползвам. Ние ги използваме заедно с моя съпруг. На 12 часа си сменяме лепенката, даже в момента съм с нея. На 12 часа стоя с нея, после му я прехвърлям на него. Той е с друг вид проблеми, но нещото, което най-бързо усетихме още може би на 3-4 ден, беше тонизиране, енергия. Ние сме с малки деца, в много динамична среда работим. Просто тонуса е нещото, което веднага се усеща. Може би сега е момента да включим и Катя от Лондон с коментари относно ефекта на пластирите при дерматологични проблеми. Здравейте отново. Да. Здравейте. Значи аз наистина искам да кажа, че наистина това не е лекарство, което можем да кажем, че ще ни излекува, но това е нова технология, която може да всеки един от нас да използва, да открие своите ползи и резултати за себе си, съобразявайки се с своите лични проблеми. Разбира се, че задължително, ако държи на това, може да се консултира с лекаря си, може да се открие информация в интернет пространството за споделени резултати от хора, които са ползвали тези пластири. Всеки един може да открие научните изследвания. Абсолютно доказано е, че тук имаме поддържане на естественото производство на колаген, възвръщане на еластичността на отпуснатата кожа. Във времето имаме еластичност, тази подобрена еластичност, стегнатост на кожата, подобрява се блясъка. Също могат да се подобрят дълбоките бръчки, усъвършенства се тези устарелите кожни клетки, които са по нашата повърхност на кожата, които можем да видим. Като цяло, всичко това се случва всички... много кратко време, защото ние чухме в студиото, че дамата използва почти месец до момента лепенките, вече има видим резултат. А пък препоръката е за използване около 3 месеца. Винаги ли действат толкова бързо? Значи, за да има ефективен резултат, разбира се, че не можем да използваме нещо, каквото и да е, като технология или като продукт, в рамките на 2 дни да искаме някакъв резултат, ако заболяването е от години. Или имаме проблем, какъвто е от години. Така че абсолютно индивидуално е кой колко време ще си използва тези пластири. Може да ги постави, да, където са указаните точки. При X39 също може да бъде поставен и на определено место, където е самия проблем за постигане на по-бързи резултати. Така че абсолютно индивидуално всеки може да ползва толкова, колкото прецени, че иска да използва. Имам познати, които, непознати, а всъщност хора, които са използвали година в дерматологията, са постигнали супер резултати. Така че е въпрос на личен избор и усещане. При кожен и дерматологичен проблем лепенките могат да се поставят върху самия участък, където е проблема, или на определени точки, указани по тялото, така ли? Генерално те се поставят на две определени точки, където пластира има действие в нашия организъм. Но казвам, че ако не само в дерматологията, самия пластир X39 може да бъде поставен навсякъде по нашето тяло и той работи. Ако спрем да използваме пластирите обаче, можем ли да очакваме, че проблемите ще се върнат? Има ли такива случаи? Говорим за активиране на стволовите клетки в нашия организъм. И това, което аз знам, аз съм чула,
информацията, която имаме от споделен опит, че дори една година след употребата имаме такава активност, която е необходима за нашето тяло. Добре, продължаваме сега в студиото с другата история на другата прекрасна дама, която е при нас. Как вие открихте лепенките X39? Моя колежка си ги поръча преди около седмица, която се познават с Катя, и от нея чух за тях. Започнах да чета и доста американски отзиви, прочетох за всякакви болешки, както им казваме ние. Аз най-вече имам дерматологичен проблем на лицето с диагноза купероза. Лекуваха ме различни дерматолози, едни външно, други вътрешно. Какво представлява този проблем? Зачервяване на кожата. Това получи се вследствие на силно изгаряне. Впоследствие едни лишичета ми излязоха пък от другата страна. И така, борбата е... Появяват се, очумяват, но с този рестарт на организма, който би трябвало да се случи от лепенката, очаквам. Да, също и нали, със сегинето, малко бръчки. А преди да откриете лепенките X39, колко дълго ви лекуваха? 3 години. И резултат? Появи се, очуми. В смисъл, нямаше така продължителен период, в който да я няма тая червенина. На какво се надявате след започване на терапията с лепенките? Надявам се на цялостно подобрение на въобще на организма. Въпросът е и към двете. Трябва ли, след малко ще го зададем и на Катя, трябва ли да се поддържа някакъв специален режим, може би на хранене или въобще на живот, когато използвате лепенките или не? Аз лично не съм прочела из коментарите и препоръки, нали такива. Трябва да се вземем в ръце, както се казва, но това е един стимулатор, който... да ни даде начало на здравословен живот, може би. Може би да попитаме и Катя предвид състоянието на двете наши гостенки. Според вас, колко време ще е необходимо, за да се проявят положителните резултати? Вижте, аз наистина не съм лекар и не искам да изземам функцията на никой лекар. Всеки има право да използва толкова, колкото пожелае. Аз съм убедена, че резултати ще се постигнат, защото аз след 2 месеца носене на тези лепенки практически постигнах резултат, който не съм очаквала и просто видях какво се случи с моята кожа. Има и снимков материал, който всеки може да погледне. Кожата е жива. Изглежда чудесно. Казах, че не използвам и кремове, козметика поради алергичност. Така че аз бих била много щастлива, когато чуя какъв резултат са постигнали. Вече от Ира чуваме, че тя има съответните резултати още съвсем в началото. Въпрос на желание и на решение, което всеки сам си взима. Този въпрос е и към вас, госпожо Казакова. Кажете ни, трябва ли да се спазва някакъв специален режим, когато се използват лепенките или няма такива препоръки? Аз лично никакви промени в моя режим не съм направила. Добре. Това улеснява доста хората, които биха искали да ги използват. И предполагам, че има все по-голям интерес. Така ли е? И по какъв начин всички могат да се снабдят с тези лепенки? Наистина е лесно, защото просто си слагаш лепенката и не ти отнема нито време, нито някаква ангажираност. Лепенката си работи и ти се наслаждаваш на резултатите. Така че всеки има право да прецени какво ще направи. Аз нямам никакви промени нито на режим, нито на... някакви други неща, които да съм направила, но усещането, което
изпитвам като енергия, като състояние без болка, видими резултати на кожа. При дерматологичен или кожен проблем, ако слагаме лепенката, за да ни помогне за лечението, тя продължава ли да влияе и за останалите функции на организма положително? Вижте, това е абсолютно доказано от всички изследвания, които са и на уебсайта на компанията. Там могат да се прочитат всички изследвания, да се видят резултати и на специалисти. Където и да бъде поставена тя на тялото, тази лепенка, тя работи за цялото тяло, защото ние нямаме контрол на активността на стволовите клетки, къде те ще решат да отидат. И за това казваме, че работи за цялото тяло. А къде ще видим първите резултати е въпрос на нашето здравословно състояние, като какво начало започваме употребата на тези лепенки. Така че никой не може да каже, аз след 3 дни искам да видя, че нямам бръчка, обаче при положение, че имам някакъв друг вътрешен здравословен проблем, разбира се, че вашите стволови клетки ще отидат там, където има потребност и необходимост като начало да помогнат. А бръчката е нещо, което ще го видим, но няма да бъде съвсем в началото, ако човека, разбира се, има други неща, които трябва да поправя. Не случайно ви попитах дали се е засилил интереса сега във времето на пандемия, защото предполагам, че с тези лепенки, щом тонизираме и цялостно рестартираме, както се изказахте и вие, организма си, може би търсенето към тях се засилва. Разбира се, че все повече хора проявяват интерес. Аз лично мисля, че наистина това, че аз нося тези лепенки, ми помага да нямам никакви притеснения за контактите, които имам с хора, защото аз също имам много контакти с много хора. В интерес на истината, маската е нещото, което бих сложила само в строго специални случаи. Да. Добре, ние със сигурност ще проследим тези случаи. Имаме обещание да ви включваме отново, за да видим как ще се развие и по какъв начин на вас лепенките ще помогнат. Кажете ни обаче, дами, вие от COVID притеснявате ли се и имахте ли сблъсък с коронавируса досега? Мислите ли, че наистина тези лепенки биха могли да са ви от полза, както и на Катя Казакова? Аз не съм имала досег, слава Богу, с тази болест все още. Надявам се и да нямам, но нямам притеснения. Доверявате ли се на тях изцяло? Мислите ли, че все още има известен скептицизъм към подобни алтернативни методи на лечение? Доколкото аз знам, това се води, че терапия на, така да се каже, богатите хора. Не всеки може да си го позволи в България. Аз контактувам с много хора, на които разказвам какво се случва с мен. Тъй като при мен има поток от хора, спортистка съм също така, но не всеки може да си го позволи, но е хубаво, много спортистите, е хубаво. Спортистите, казвам. Да. Госпожо Петкова, вашето мнение? Аз не съм се сблъсквала с COVID. Нямам такива сериозни притеснения. Нали, предпазвам се в рамките на нормалното, не истерично като някой. Очаквам да ми подобри имунитета лепенките. В смисъл, то като подобряват като цяло организма, следователно и имунитета се засилва. Не разчитам на 100% защита, нали, срещу COVID или други вируси, но е в смисъл добър имуностимулатор. Може би един въпрос към Катя. Според вас, възможно ли да се използват лепенките с чисто превантивна цел, да предпазват, дори да няма проблем с човек? Разбира се. В възраст над 30 години, 40 вече, активността на нашите стволови клетки намалява и всеки, който усети какъвто и да е дискомфорт и, нали, нормалните състояния на възстановяване на кожа, възстановяване на коса, проблеми, отделни
каквито и да са дискомфортни състояния, разбира се, те идват от възрастта, така че всеки един може превантивно да ги използва, за да поддържа своето тяло такова каквото, когато сме били по-млади. Това е за чиста профилактика, ги препоръчвам. Абсолютно! Да. А може ли да има някакви странични ефекти, ако се подлагаме, докато използваме лепенките на различни естетични процедури, инвазивни или неинвазивни? Има ли някакво значение въобще? Когато се подлагаме на инвазивни процедури, това е едно абсолютно доказано помощно средство, което помага за по-бързото възстановяване на нашия организъм, по-бързо зарастване на рани, по-бързо излизане от процеса на възстановяване и разбира се всички тези неща могат също да бъдат открити в информацията, която компанията е оставила на уебсайта. Всеки може да погледне, да прочете, да види и да вземе своето решение. Много ви благодаря за тази информация. Аз мисля, че бяхме много полезни с това предаване за всички хора, които досега не са чули за действието на X39. А пък благодарение на Катя Казакова от Лондон и на вас, дами, ще можем да бъдем полезни още повече, защото нагледно ще видим как действат тези лепенки. Очакваме ви отново след няколко седмици да ни разкажете за резултатите. Да, разбира се. Благодарим. Много благодарим и на трите. Ира Монева Казакова, Петя Петкова бяха в студиото, а Катя Казакова на нашата скайп линия от Лондон. Благодаря ви и аз. Благодарим и ние. Така приключва и днешната Healthy Morning. Бъдете здрави и приятен ден. Довиждане до следващия път.